Айде. Пусти да се сменя. Гледам се сменя. Да сменяш ли? Ето я. Иска ми сменяш та. Да сменяш та. О, няма такива трипте, някак гнусни вече. Гледай. Всичко беше, не ти казвам, от заземлението е. Заземлението е от тънкия кабел. Сега го гепак за четворка, брат. Няма тънга мънга. Гепак четворката, тук се оправи. Я да не става темата. Така. Има и крилата. Искам крилата да гепаш хубаво. То тук ще направи. Ще ги казвам на хора. Чакай, ето заминаваме. бе. Умите ли се краси? Ти да видиш и отражението. Кой отражение? Горе. Се име са 4, виждаш? Ами да. Вау. То трябва вечер да се снима. То сега. Той видео искам да може да му изпращаш на имейл. То голямо става. Може. Утре че ще го покажа на приятелите. Не, то трябва страницата да се снима. То сега. Страницата ще го снимаме сега горе-долу да делат на писателите само. Огледалът това са. Къде огледалът? Той не с Иван ще дойдем вече. Той Иван е много голям миракел да дойде. Да го види. Направо на яко се изърви. Трябва да го покажа на нея, за да имат горе-долу писателите, какво стана на хората. Не цялото да гледа. Мале.